И здравейте, не ме ударяй. И здравейте хора, аз съм... Не ме ударяй, аз съм... Здравейте хора, аз съм Граноид и това е The Sharks. Имаме нова участничка, тя се казва Джани. Здравейте хора, обичам ви! Тя е от жълтия отбор, както знаете, Лайко беше скаран. Сега те разведа. Това е разрушената къща на база на зеления отбор. Тя е много голяма, да. Нашата е по-голяма база. С от нашия отбор. Това е паркур мапа. Ей, тук има паяк. Чакай да го убя. Да е крипър. Защото ти сега си без оръжие. Овцат. Нямаш меч в момента. Говори по-силно. Да, говори по-силно. Не може да се чуеш. Къде отиде? Ела де? Къде си? Ето тук съм. Аз съм при едно море. Гледай. Какво ти говори за тебе? За тебе съм. За тебе обърни се. Ела сега. Гледай се двира. Една мама се движиш много бързо. И ти спринтрай. Чакай сега. Чакай. Да, така спринтрай. Двойно натискай, двойно. Чакай, я да си ям храна, защото аз нямам. И аз може да я. Ама ти си с пълни бучета. О, да, аз съм да. Това е центъра. Тук представлява всичко свързано с зеления и жълтия отбор. Това не знам кое е. Аз съм го оформил много добре. Просто го направих така там. Това е нещо като прави какво. Какво това? Кокошка! Не, нали хвана? Може ли да убия кокошка? Убия. Оф, паднах някъде, сега не мога да се отърва. Чакай. А, ето ти, ето ти. Да, знам, аз те видях. Ей, тук иззе. Убий кокошката е. Къде си, Патка? Идвай. Това патка е. Идвай, това е нашата база в момента. Да, влизам. Да вземи някой често вече. Да, ела. Да. Аз нямам не. Не ми ще дам, ела. Е, Чакай, да, ще събера направиш? куче, аха. Ето, за да намерам се. Събирай се. Ето тук е честрума, има много работа. Знай, ето тук са оръжията, дето има една лопата. Надолу, на честрума. Да, идвам. И Пепс бъркаше този път. Пепси, къде е той? Той не е в сървъра в момента, ела. Ето тук долния чест. Там са оръжия, вземи се. Е там. Да, Долу. видях До лопата, вземи си някакво оръжие оттам. това. Вземи, дай всичко оттам. Взема. Ела храна, да вземеш сега. Взема. Ела храна, да си вземеш. Откъде да взема? Ами, Ела много. тук. Идвам, ай, ще убивам. Ето тук. Дори батарето. Убия, бе. Ударя Не, веднъж сме. Цялата наша отбор. И не Ето ме тук. интересува. Ето тук. Този чест. Ей, този чест. Какво е? Ей, този. Аз съм отворил честа. А, тук. Там дето с рибата, не там. Оф, А, не. дето показва снимка на риба. Ето. Тук има снимка на риба. За тебе. Ела до мене. Ела до мене. А, Тя е ти- нова. Абе, ти къде си? А, Гледай, тук видях, покана на риба. Видях. Ето, видях рибата. Не, я взема от там. Ето тук отваряй честа. Добре, отворя. Не, този де. Този. Където е отворен, където аз го отварям. А, видях. Вземи малко риба. Не, тази е сурова. Взема една, която там. Ставите с. Вземи от тази риба. Добре. Малко. Не вземай повече. Готово. Добре, дай да има. Толкова. Сега вече излизаме. Тя е нова за сървъра, затова. Извинете, обаче с малко не знам за това. Първо тук. Взимай си рибата до себе се. Сега да играем малко. Защото толкова време мина с чест. Ела сега. Спокойно мога да те разбера. Ама аз не съм била. Това е нашата база. Може да спя малко? Нали е сутрин? Как ще спиш? Еми сутрин не може ли да се спи? Не. Логиката да не Да може сложим и на мен едно легло тук Чакай, и да ще сложим. пишем отгоре моите вещи. Да. Нали има? Не ще Да пишем. си купя ли аз едно легло ще? Как ще си купиш легло, е? Ало бе, да, аз трябва сама да го направя.
Чакайте, ела да вземем вълна сега. Къде? Тук, Да, видях те. пак на същия честром. Пак да не моташ вие ста време. Няма. Имаме ли кофа вода? Да, Кофа с вода. да. Имаме кофа. Имахме само една кофа с вода и една кофа слава. И Гледай, 16 празни кофи. ела тук. Идва. Сега вълната страшно, нали? Да. Чакай, вълната къде бях? Ето тук, ела, зад мене. Идва. Ето тук. Ето, нали има една вълна. Тук я виждаш. Отваря и долния чест до него. Ето, от другата страна. Да. Да. Там вземи бялата вълна. 3. Сега отвори честа. Сега да вземем дърва. Аз ти видях, ама. Мира. Ай, Ето долното изработеното дърво. аз от тебе не мога да видя. Долното изработено дърво. Това Да. е. Взимай 5-6 такива. Сега са направили го. Ето тук има крафтинг тейбъл. Ето тук има един крафтинг тейбъл, дето. Това нещо бяло. Да. Това. Да, натисни на него. И ето леглото. Готово. Сега аз мина. Да си го сложиш. Аз после ще сложа табелка, където ще пише Джани. Моето име наистина не е Джанио. Да. Не си казвай името в момента. Аз ще го разкрия. Не го казвай, ама Добре. моето име. Моето име. Е, постави леглото е такова в празното място. Вътре. В къщата, не знаеш. Да. Вратата сама се отваря. Това не така. ми излиза за сървъра, бе. А, ти нали си изключи интернета, бе? Уф, да, бе, бе. Колко процента батерия имаш? Не ме 15. интересува, ще играя. Не, ти също слагаш блока. Вземи си кирка, за да го счупиш. Аз Добре. Чакай сега, че го правя малко работа къде ми така. ето, къде Ето ми е? кирка, сенчан. И тази кирка е по-хубава. После ето тук един лък си вземе, ето поставен. Меча, даймонд. Дай. О, нашия Пепси влезе в сървъра. Сега сме 3 човека. Ето тук е сложи леглото. Това ли е? Къде е? Той не е при нас още. Служи се и тук Вие леглото. къде сте? Къде? Нашата леглото, база. виж къде. Имам залък. Овца, ти ще умреш. Ето тук. Аз трябва да ям малко. И аз трябва да ям. Твоето легло е до на Пепсито. Нямаш. Значи аз трябва пип. Къвето скрипър Сега ми е. направи табелка с моето име. Какво ще направя? Чакай. Ей, къде Ще живея аз, бе? Аз. Ето го е, при тебе е. А някакъв Малко крипър да се разходя. Ела, сега ще разходим навсякъде. Ще Идвай. убия. Идвай. Александър, Не, брай, Пепси, не, ако брай, ме убиеш. брай, не се трябва, чакай. Не седи с... Брай, не се. Там имаше пепси, аз видях. Ето, сега виждаш по-хубаво. Пепси, този Идвай, беше там. идвай. Ай, Ако я убиеш. моля ти се, пепси. Отиди на отбор сме, бе, айде, бе. Ай, тя ма удре! Ей, стига. Не те ударих аз. Добре, няма да те ударя. Откъде има този диамантен Ти слон? ако ме удариш, ще те Нали я взелото ни е често, бе. Виждане, пепси. Ела, сега да ти разходим. Къде си те хавдя? Защото сте облечени. Ето, това е моята мелница. Къде? Ето там предното. Къде? Червено, оранжево. Ето това. Дърво Ей, ли това. не, бе? Ай, ще взема някой от Ей, това. дърво. А. Може ли? Не изключи се. Какво ми стана? Изключи се телефона. Вече. Ох, този телефон вече. Ох, сега излезе. Да. Извинете малко. Ще мреш ли? Телефона ми. Къде? Готово. Сега трябва само да те намеря. Ето, при тебе. Не нали ме виждаш. Готово. Вечер е. Тъмно, хайде да легнем. Чакай, ела в мелницата ме. Зад тебе съм. Крипър идва към тебе, бързо бягай. Къде е той? Къде? Не, ще ти гръбне. Ама аз не мога Бягай, да видя бягай. нищо. Пусни се телефона. Ще спася. Аз не мога да видя. Излез пак и пак влез. Готово. Ай, що имам две?
Извинете малко хора, Да, обаче моят телефон бъгна. малко не е добре с главата, малко превърта. Чай малко, имам един подарък за тебе. За мен. Да. Тя май извън. Аз Не, излязох. скапано зомби. Аз излязох, сега отново ще влезна. Тя от нашия отбор. Никой да не съди после защо от вашия отбор. Скарахме, защото лайко. Да влезе да й дам чест плей. Не, Айран. Да. Ела? Защото аз имам два. Ай, чай, аз лягам. Чакай, вечера. Ти защо? Ела сега. Аз В... легна. Добре, ние идваме в моята мелница и ще спим. Не падай във водата сам. Ела. Ще се ударваш, но като се знам, че Да. не можеш да плуваш. Гледай. Това е моята мелница. Аз ще изобря тия нови неща. Ще видя. Добре. Влез през вратата. Натисня. И влез. Ето, лежи в едното легло. Ама аз тук да легна в моята къща. Нямаш къща. Браво, бе. И аз съм спим. тъй бездомна. Айде, Стана- Ще си направим. Тепси. Да, се направите. не трябва. Сега къде е върта? Добре. Чакайте ме там. Добре, Мелницата. Да. аз ще разгледам малко. Ела втория етаж. Аз не знам къде е втория. Ендърмен, виждам. Ще изби. Кой ще отиде? Къде излезе? Чая нагоре. Скачай, джумпвай. Ела, ей! Ела! Джумпвай. Тук е ела, към мен ела. Ела. Кой е Отвори този чест. Видях някой. Да, тя е надолу. Ето. Отвори този чест. Ела тук. Къде си? Аз ли? Горе Да, е. ела. Айде слез долу. Ела, слез. Идвам. Аз Бутия сам пан. потра. Айде. Клекнала е за теб. Клекна се. Айде, ела. Отвори Е, тук този. честа. Отвори го? Това подарък ми? Да. Да. Е, тук в честа. И Съндъка. вземи О, не, честата, да, бронята. Взима я и се облича. Имам всичко каквото има. Не, това е моя, остави го. Ще убия, ей! Внимай! Взимаш моите работи. Нахваш моето прилично Колко пространство. левели имаш? Аз имам 16. Аз 7. Ай, издине, стига да. Карай да се подарък от мене. Абе, Тя има 0. Къде? Ела тук горе. ще ударя! Бързо! Махай се! Аре, Знаеш, Да, втория няма. етаж. Да, Не, няма! не, ти ще за малко да ти няма. Ела тук. къде? Джумпвай нагоре. Знаеш къде се джумпа. Джум. Какъв джумп бе? Аз без да джумпвам сега. Да, бързо. Идвай. Джум е къде? Не с- Идвам. А тази си енчантна лъка е. За Ето, 7 значи, ли е? Какво се слоя? Амбрейкинг. Нищо амбрейкинг. Може да какво има нещо. правиш, Green Wing? Не клякайте. Винаги скакай Силк неща. touch. Силк Ама аз не touch. знам, че е клякам. Ай, Може късате да с чета глупости. малко. Ай, не ми да! Пак. Някой ми взе. Тя. Какво бе? Какво? Чакай. Чакай, кой? Чакай, Алекс, какво ти имаше? Една кирка. Каква е чанната? Не. Ето я. И така се фърля само. Ето Алекс, фърли тя. Стига не! Аз не ударих. Някой Как се запали? Си? помощ. Алекс, цъкна там. Не бе, аз с ръка ударих. Не, че. Наистина заклявам. Ясно, нали? Сега ела ти да довършим клипа, де. Ай, Пепсо, ама... Ти бе, Не, горе, бе! Бим се! че горе ме викай. вижте, храби на мен. Така красива ли съм? Ай, стана... Ела ти е долу. Ела долу, Аз съм де. тук до тебе. Това, аз не знам още да играя, вие правите клип с мен. Ти си важна. Знам, че Важна. ще се научиш да играеш. Някой има ли стреля? Аз. Ама ти имаш стреле. И аз имам, ама няма да си. Ела де. Тука, не там. Застани Айде до нас. тук е. Не там. Другаде Тук, съм. от другата страна. Айде. Дето до мене, отсреща.
До мина, ето гръмна, да. Там, обърни се към вратата. Да, точно така. И благодаря, че ме гледахте, хора, аз бях гръмна и вие бяхте тук с мене. Ако ви с мен бяха Пепсто БГ и Джани. Ако ви харесва клипа, дайте лайк и абониране и чао.